Здравейте, хора! Днес ще снимаме видео и ще разкачаме неща и ще оцелваме неща. Абонирайте се за двата канала. Да, айде да Нека да започнем. строшим 1000 лайка и камбанката. Айде да започнем. Давайте първи. Давай. Давай. Както виждате, още един опит. Дай. Чакай само да сложим. Стой. Давай. Както виждате, сега съм аз. Той не успя, сега че съм аз. Така, аз съм. Аз съм сега, хора. Давай. Не успях. Виждате, трябва последен опит. Да. Мисля да успея. Сега ще гледаме. И не успях. Да, и аз, и всички. И чао, хора, абонирайте се за нашия канал.